Може би за повече от една декада Медицинския университет Пловдив участва с образователни семинари, насочени към студенти, медицински специалисти, лекари във връзка с това заболяване СПИН и неговия причинител. Това е вируса на човешкия имунодефицитен вирус. А заболяването е актуално и днес, защото то е сред едно от трите заболявания, които водят до най-много смъртни случаи в света, освен СПИН, това са туберкулозата и маларията. А тази година ние отбелязваме 4 десетилетия, откакто е открит вируса на СПИН и откакто е доказано заболяването. И за тези 4 десетилетия не само медицината, но и неправителствените организации направиха много, затова защото самите те провеждаха забележителни кампании за това да убедят хората колко много пациенти има със стигма и дискриминация, боледуващи от СПИН. Оказаха и натиск дори върху фармацевтичните компании, за да могат да произведат ефективни лекарства, превръщащи това заболяване от нелечимо, сега вече в хронично. Може ли един съвет на теория, един човек, не дай си Боже, разбира, че е заразен, какво точно трябва да направи? Най-напред той трябва да направи необходимите изследвания, може да се ориентира и към общо практикуващия си лекар, може да се ориентира и към районните здравни инспекции или към добра лаборатория, която да направи съответните изследвания, за да се провери дали той е заразен със СПИН или не. А ако това се окаже, че е вярно, той незабавно се насочва към специализирана клиника по инфекциозни болести за лечение на СПИН болни или носители на този вирус. И, както казах, лечението е доста ефективно и успява да предотврати ранни изяви на тази инфекция. Стремежът е 90% от заразените да бъдат диагностицирани, да знаят, че са ХИВ позитивни, 90% от диагностицираните да бъдат на терапия и 90% от тези, които са на терапия, да бъдат с неоткриваем вирусен товар. Вирусният товар, това е концентрацията на вируса в кръвта. Това е целта на терапията. Когато се стигне до неоткриваем вирусен товар, това има огромни ползи за самия заразен. Инфекцията не прогресира. Да, той има ХИВ, но може никога да не стане СПИН. СПИН е крайният етап на тази ХИВ инфекция, когато се развиват вече опортунистични инфекции, различни карциноми, саркоми и нарушения от страна на нервната система. Да, той може да бъде ХИВ позитивен, но стремежи да не бъде болен. А какви са ползите за обществото? Бих казала, че те са огромни, защото има категорични доказателства, научни доказателства, че хората с неоткриваем вирусен товар не заразяват по полов път. Тоест, рязко, драматично намалява трансмисията на този вирус.